Здравейте на всички, които ме гледате, здравейте, приятели, аз съм Прекс. За първ път ме виждате на веб-камерата, знам това, ето там отгоре. Сега искам да направя това клипче, за да ви съобщя, че съжалявам за това, че не съм качвал толкова много отдавна клипове. Просто имах малко промени. Програмите, с които мислех да качвам клиповете, не успяха да станат. Затова съжалявам за това, че не качвах клипове и надявам се да ми простите. Това е просто обикновено съобщение. Ох, и какво друго? О, да. След няколко дена може би ще... просто извинете за това, не исках да го кажа. Може би, ако искате, пишете в коментарите или просто във Facebook страницата ми, ако някой няма регистрация в YouTube или в Google. Затова пишете в коментарите, в Facebook страницата ми и не се притеснявайте. Надявам се този клип да ви е харесал. Всъщност това беше само предупреждение. Надявам се да ми простите и до скоро.